Сега е времето да наваксам с любимите си предавания. Спирам на пауза, връщам назад, превъртам напред и не пропускам нито минута от най-любимите зимни спортове. Гледай всичко, което те вълнува. С интерактивна телевизия в пакет с оптичен интернет от Viva.com. Вземи телевизор Philips 32 или 43 инча с Pixel Plus HD технология за оптимален контраст и ярки цветове. На страхотна цена. Viva.com. Различни заедно.